Още не е приключил ремонтът на улица Станевска, а вече се налага да се ремонтира направеното. Ще правим ли ремонт на ремонта, се питат жителите на Смолянския квартал. Хората негодуват от начина и качеството на строителство не само на пътя, но и на прилежащия тротуар. Е, погледнете как се прекарва ток. 20 кВ в уния тръби на 20 санта. Това трябва енергото да дойде или да мане тръбите, или да го откопая да слежа по-надолу. Това не може. Правим асфалт от завоя до края на квартала. А от завоя надолу до карта, където е леж, така ще остане. Пари на дънкопатите само прибираме и това е. Е, сега горе една авария правят, която е предизвика той, който правише тротуарните плочи. От Райково скъсали тръбата и е затапил с дървен етап. Не, ето и горе вейката сега отстраняват. Тя не захранва нищо на тръба. Утре пак ще се спука, пак същата работа. На места новопоставените тротуарни плочи са пропаднали, а много от тях вече са напукани. Плочките са на кал, нито на бетон, нито на никаква основа, нито е трамбован пясък, нито нищо. Те ще направят тук в квартала, там надолу всичко остава. А път то надолу е по-лош път. Ей, какви хубави плочки махна, аз сложиха буклуци. И всичките са напукани. Или... От един е край до другия ще видите, че са напукани. Те само ровят, нищо не правят, да? Абе, българска работа, хвърли, каже се. Улица Станевска е част от обособена позиция 2 на обявената през октомври 2018 година обществена поръчка за рехабилитация на 9 улици в Смолян. Изпълнител е Екотрадекс Груп, една от фирмите на Титан. Бейрут, бомбардировка.